Добър вечер, госпожи и господа. Добър вечер, скъпи гости. Добре дошли на празничния концерт-спектакъл по повод откриването на предизборната кампания на политическа партия ГЕРБ за кандидат-кмет на Ивайловград на госпожа Диана Овчарова. Надявам се тази вечер да дадем мощно начало на кампанията на госпожа Овчарова, да й пожелаем победа! Да я подкрепим в надпреварата и за кмет на Ивайловград, за да можем да съхраним изграденото от нея. За да може и в бъдеще да гради и съзижда красивия и бял Ивайловград. Скъпи приятели, тази вечер ви обещавам много хубави емоции и изненади. И ето, че идва ред на първата от тях. И изключително ми е приятно да ви представя моята колежка и приятелка, която вие сте виждали в нея една театрална постановка, но този път ще я видите в друга светлина. Дами и господа, нека посрещнем изключителната актриса и певица Иванка Шекерова. Безумен ден беше, може би, денят, в който се докоснах до теб и снях пръстите си с молба към птици и светци. Луна пе пожар, сякаш лято. Няма го брегът горещ и няма нищо, просто нищо. Днес паля свещ и отново се моля, моя живот пак дърно много сте прекрасни. Благодаря. Няма го денят безумен, няма го и танцуват, няма го мъжът в този снуд, няма го морето бясно, няма го брегът горещ и няма нищо, просто нищо. Без паля свещ и отново се моля,
Изключително много ви благодаря. Скъпи приятели, първо искам да благодаря на хората, които са в града. Те много добре знаят кои са. За това, че ме подканиха и ме помолиха да изпея няколко песни, защото това е едно от нещата, които адски много обичам да правя. Благодаря за този прекрасен град и това как вие ни посрещате толкова топло и толкова радушно, мен и моя колега Стефан Цирков. В този град искам да ви кажа, че освен много приятели, аз имам и много красиви моменти. Тук направихме едно представление, което повечето от вас вече гледаха. И в този град се случват много интересни неща. Преди няколко дни едни мои близки се върнаха от Ивайловград. Аз им казах да дойдат насам, защото има какво да видят. Връщайки се от този град, Ивайловград, те ми звъннаха по телефона и ми благодариха за цялото си сърце, защото тук те ми казаха, че са си изкарали не само чудесно, страхотно и че имат невероятни спомени, а че градът е топъл и че има прекрасни хора. Това сте вие, аплодисментите са за вас.
Мерси. Много ви благодаря. Мисля, че хубаво стана с историята и тази песен, да. Много приятно се получи. Даже не съм го очаквала. Просто много исках да ви разкажа тази история. Ако продължа историята, тези мои приятели ме попитаха, кой така хубаво е устроил този град? Кой е направил така, че този град да бъде толкова приятен, приветлив, блестящ? Аз казвам, хората, тяхните усмивки, лица. Що се шегуваш? В смисъл, трябва да има човек, който стои. Кмет. Диана Овчарова, казах аз. Госпожо Овчарова, аз съм на център, нищо не виждам. Просто усещам една прекрасна енергия. Където и да сте тук в залата, тази песен, която ще изпея специално за вас. Вие спечелихте сърцето ми, като жена, като майка, като човек, като професионалист. Вие сте за мен истинска жена. И то българска истинска жена, която може да носи на гърба си много. Вие ме спечелихте със сърцето си. И ви обещавам, че моето сърце е ваше и на този град. Госпожо Овчарова, тази песен е за вас. Благодаря ви. По аплодисментите ви личи, че ме харесвате. Много ви благодаря. Искам да поканя, скъпи приятели, сега в момента на сцената един човек, който вие много добре познавате.
Той ще изпълни едно незабравимо стихотворение на Ивайло Балабанов, който вече всички знаете, че ние много обичаме. Аз ще му помогна с този микрофон. Няма да му дам моя, защото той е за пеене. И ще му помогна с този микрофон. Ще ви помоля за аплодисменти за Димитър. Ивайловград е най-накрая. На тази българска земя. Далече. Сам. Като оная последна буква Я. Тук няма лястови цибели. И тук не вярвали в сълзи. С ръжен хляб сме преживели, но днеска хлябът ни горчи. Защото вече се прекланяме, щом срещнем бременна жена. Направо казано и инак. Гърчето има бит суров и се нуждае от поминък, от бъдеще и от любов. Ивайловград е бяло цвете. В Руфинкината планина. Ще го опазим ли? Кажете. От вятър сух и от слана. И с тази своя пледуария аз искам да го защитя. Защото без него името България е все едно без тази последна буква Я. Аплодисменти. Мите, ти ме провокира да изпея една песен, която много обичам и вие много добре познавате тази песен. Ако искате, ще се радвам да пеете с мен.
защото вие изключително много ви обичам. Много ви обичам. Ивана Шендерова. Благодаря ви много. Дами и господа, кандидатите за общински съветници и кметове на кметства са тук в сцената. Да ги аплодираме още веднъж. Още веднъж. Още веднъж. Ивайловград. Преди. Тя успя. Имаме изцяло обновено училище. Аз съм майка и като майка знам, че най-ценното за нас са децата. Да се грижим за тях, защото те са нашето бъдеще. За тези, които обичат спорт, нови, спореди и обновена е спорт щаб. Много талантливи хора и аз ще продължавам да ги подкрепям с цялата си душа и сърце. Сбъднахме мечтата на поколение ивайловградчани да видят антична вила Мира в нейното великолепие и блясък. Само една година, а Ивайловград вече е водеща туристическа дестинация на България. Пътищата построихме даже там, където никой не вярваше, че може да се случи. Аз съм Диана Овчарова и ви благодаря за чуковите години доведе. Аз и ти сме Ивайловград. Ти решаваш. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Дами и господа, да посрещнем с аплодисменти кандидата за кмет на община Ивайловград Диана Овчарова. Диана Овчарова. Приятели, невероятно и затрогващо начало. Ваня, Стефане, Митко и всички, които сте тук, цялата зала. Ние сме Ивайловград. Сега и през следващите години. Защото това, което направихме, е знак. Това, което направихме и съградихме, бележи 4 години усилия,
и изключителна последователност в действията ни. Много ми е трудно с няколко думи да разкажа всичко това, което 4 години правихме. Ще ми позволите, защото това е важно. Защото ако днес вие не чуете това, което аз искам да ви кажа, утре може да бъде късно. Утре може да бъде късно за бъдещето на този град. Ще започна с това, че Европа дава пари. Но Европа дава пари само на такива общини и такива институции, които знаят как да разпишат качествени проекти, как да ги реализират и как да ги отчетат. Нужно ли е да припомням, че бяхме на опашката? 2011 година. От 265 общини в България на 264-то място, и то само защото бяхме подредени по азбучен ред. 0 лева. 0 лева спечелени по подписани договори към Европейския съюз. Някой ще каже, отново ни го напомняте. Да, ще продължа да го напомня. Ще продължа да го напомням, защото в момента срещу тази стойност от 0 спечелени и подписани договори стоят договори за повече от 19 милиона лева. Безразлично ли ни е в ръцете на кого ще попадне общината в следващите 4 години? На мен не. 4 години и дните, и нощите си заедно с моя екип ние отдадахме на това нашия град да се променя. Европа дава пари. И забележете, не само, че прие проектите, които ние разработихме, без каквато и да е била забележка, но Европа успя и даде на Ивайловград, забележете, безвъзмездна финансова помощ. Директна, без конкуренция, без да се налага да се състезаваме с други общини в България. Знаете, че бройката на общините е 265 в България. Вие знаете ли какво означава да си директен бенефициент на Европа? Означава безкрайно доверие. А доверие не се печели лесно. Само за тази последна година по интегрирания план за градско възстановяване и развитие ние получихме 4 милиона безвъзмездно средства, без да се налага да се конкурираме с каквато и да е друга община. И това го имат само 28 града в България. Забележете, 28 града в България. Докато другите градове в България финансират своите проекти и блокове над 36 обекта, община Ивайловград вече е в списъка на общините, които има подписани договори, и вие знаете, че следващите 10 дена най-късно първите 3 блока по реда на тяхното подаване на документите вече започваме строителството. Обявена е процедурата и инженеринговата процедура за останалите 2 блока. Но какво означават тези 4 милиона? Означава, че всички останали блокове, които в национален план нямат шанса да получат финансиране, го получават в нашия град. И не само блоковете. Шанс имат многофамилните къщи и еднофамилните къщи. Това го има в малко градове в България. И паралелно с това, за да съм коректна и честна, бих искала да кажа, тези 4 милиона получени трябва много бързо да бъдат усвоени. В противен случай Европа ще си ги вземе. И знаете ли кога е крайният срок за последното приемане на документите по саниране на нашите домове? Първата част е до края на месец декември, втората до края на месец май. Какво означава това? Означава, че ако ние сега проспим нашия шанс,
Просто ще сме проспали парите на Европа, за които 4 години се борихме. Затова, моля ви, разумно и с много надежда. Това не е лъжа. Видяхте, че вече има първите блокове. Да, опитаха се някои хора да кажат, че това е невъзможно, но е факт. Имаме уникалния шанс да променим визията на нашия град. Какво е нещото, което бих искала да кажа като трето? Отгоре на всичко, Министерството на регионалното развитие и благоустройството успя да ни включи във всички останали възможни проекти и програми, които държавата към този момент е с подписани договори към Европейския съюз. Това означава околна среда, това означава всичките други оперативни проекти, нека в момента да не ги изброявам. Тоест ние имаме реалния шанс да печелим проекти. Смятам, че го правим достойно. Позволете ми да ви кажа също така, че всичко това се случва не защото просто някой е харесал очите ни или просто е решил така да спусне от свише нещо. Европа не дава пари даром. Видяхме какво се случи само преди 1 година, когато на власт беше друго управление. Бяха спряни всички европейски фондове и колелото се обърна обратно. Ще позволим ли да се обърне колелото за нашия град? Не мисля. Случи се много наскоро, затова смятам, че народът ни ще помни и ще си извади поука. Позволете ми да кажа още нещо. Нещата в нашата администрация се случват, защото ние имаме изключително и ясно разписана цел. От първия ден знаехме какво искаме да постигнем. От първия ден знаехме каква е визията, към какво се стремим. Заварихме един мандат, в който нямахме нито един разписан стратегически документ, по който Европа извършва финансиране. И как тогава да имаме спечелени проекти? И как тогава да имаме финансиране? Някои хора имаха финансиране и си финансираха лични проекти. Но за общината трябва грижа. И точно защото в наше лице видяха успешно реализираните проекти. Забележете, без нито един лев наложена финансова корекция и санкция. Община Ивайловград може да се похвали и това мисля, че трябва да го знае всеки един от вас. Ние нямаме проекти, които да не са верифицирани, което на езика на по-просто казано означава, че всички проекти и всички направени разходи са приети. Без забележки. Слушате телевизия и виждате как някои общини почти са увътрени. С заеми, с кредити затварят. Напукнат приказките на тротуарните и клюкари, които от сутрин до вечер се занимават само с това. Тук е председателя на Общинския съвет, тук са общински съветници, виждам и в залата, че има такива. Тук е и главният счетоводител, временно изпълняващия длъжността, виждам го също в залата. Нека те кажат дали община Ивайловград е финансово задлъжняла. Няма такова нещо. Напротив, колкото и на някой да му се иска, община Ивайловград е финансово стабилна и независима и даже имаме приходи. Които ни позволяват сами да си финансираме голяма част от нашите проекти. Но някои общински съветници дори и това не могат да разберат и казват: теглим заеми. Когато на вас ви кажа, че теглим заеми, знайте, че заемите са до толкова, доколкото да покрием разходите по проектите. Веднага след верифицирането, сумата по тези заеми се възстановява. Община Ивайловград е малка община. Нали не си представяте, че може да имаме финансов ресурс 19 милиона, за да можем да си покрием сами разходите. И ето тук искам да благодаря на всички общински съветници от всички политически партии, тогава, когато са вземали разумни решения в подкрепа на проектите, които община Ивайловград направи и с които се гордеем. Когато минавам през училището, когато минавам през детската градина, когато минавам през ремонтираните улици или отида в Конници и Розино,
когато видя санираното училище в Белополци или дограмата, която е ремонтирана в Железино, непипана от години наред, или отида на Вила Армира в събота и неделя и видя, че паркинга, който е изграден, вече няма място да поеме автомобилите, които са дошли, вярвайте ми, че се чувствам щастлива. Готови сме. Готови сме за новия програмен период и за новия мандат. Няма друга община в момента в България, това го казвам много ясно, дебело го подчертавам, която към настоящия момент да е готова на 100% за новия програмен период. Защо? Защото бяхме последователни, защото знаехме към къде отиваме и защото знаехме какво целим. Какво имаме готово? План за развитие на община Ивайловград за целия програмен период до 2020. Имаме интегриран план за градско възстановяване и развитие, в който има повече от 67 милиона заложени, забележете, директно осигурени за следващите 7 години от Брюксел, без да се състезаваме за тях. Разбира се, те са за Ивайловград. Имаме готов устройствен план, за да ни бъде по-лесно, когато вие идвате в сградата на общината, за да бъдете обслужвани. Та чух разни коментари, че ще отключваме вратите на общинската администрация и ще отворим за хората от града. Всеки, който ме познава много добре, знае, че от сутрин до вечер аз почти не стигам от документите си и ми се налага да оставам след работно време, за да работя по тях, само и само за да мога да приема абсолютно всеки човек. И тези врати, за които някой спекулира, не са врати, за да се заключва администрацията, а са врати, за да контролираме колегите. Кой, кога влиза, как се чекира. Мисля, че това е нормално. Нали така? Продължавам в посока на следващите коментари. Загубихме много в годините назад, но аз няма да спра да повтарям, че моят екип е много по-добър от всички досегашни екипи. И ние си имаме кусурите. И въпреки всичко вървим напред. С добри резултати и с добри постижения. Това, което бих искала да кажа като седмо, спомням си книжката, която издадахме миналия мандат. Една синя малка книжка, която се казваше „100 задачи, едно решение", Диана Овчарова. Тази книжка беше с 100 задачи, ясно разписани и беше за период от 2 мандата. Колеги, ние в началото на годината направихме разбор с служителите от общинска администрация и какво видяхме? 100 задачи са изпълнени с изключение на 3 и то още в първия мандат. Направихме много над тези 100 задачи. И сега в момента сме готови с нова програма. Тази програма е по приоритети разделена с стойности, с конкретни улици, с конкретни обекти. Разпечатала съм, но сигурно ще стане много, много дълго всичкото това. Затова ще ви кажа, че в следващите седмици тя ще бъде отпечатана и вие ще имате достъп до нея. И тогава отново ще имаме очи и ще кажем: да, ето предния път имаше 100 неща планирани, 100 неща изпълнени, сега това е следващата заявка за следващия мандат. Ще мина към целта на тази кампания, която никак няма да е лека. Каква е целта на кампанията ни, приятели? Целта на кампанията, моята и на моя екип, е Ивайловград да бъде европейска и модерна община. Знаете ли кое ме радва най-много?
Това, което от последните няколко седмици изключително много ме радва, е, че ние получихме подкрепата на двете проевропейски партии. Политическа партия ГЕРБ и Реформаторски блок, които застанаха зад моя екип, зад моята програма, зад хората, които сме тук. Ето това е европейското бъдеще за България и европейското бъдеще, което искаме да градим за нашата община. Каква друга алтернатива? Алтернативата е Европа. Тук виждам представител на Реформаторския блок в лицето на Георги Александров. Благодаря на тях. Благодаря на Мария Христова Бекярова. Благодаря на господин Стефан Цветков. Не знам дали в момента той е в залата. Благодаря ви, господин Цветков, за това, че застанахте редом в този реформаторски блок за едно ясно бъдеще. Не бъдеще, което е неясно в някакви далечни измерения, а едно бъдеще европейско, за което всички мечтаем. И още едно подписано предизборно споразумение, което е в лицето на Патриоти за Ивайловград. Видях, че госпожа Александра Хорозова беше тук. Госпожо Хорозова, благодаря ви за това, че ни повярвахте. Не знам къде сте в залата. Благодаря също така на господин Иван Боботилов, който също е част от това бъдеще патриотично за Ивайловград. Благодаря на всеки, който с гласа си ще допренесе за това Ивайловград да продължи и да го има. Видяхте какво се случи преди няколко години, когато БСП управляваше. Колелото се завъртя на обратен ход. И сега нещата са сложни. И сега идват хората по програмите за заетости и търсят работа. Ние бяхме сред първите общини, които имахме най-висок процент на заетост. В момента заради една дребна грешка на предходно правителство се намираме в тежка ситуация. Но аз ви обещавам, че с новия екип сме си дали дума. Ако първият етап и първият мандат беше мандат на градеж, втория ще бъде мандат на инвестиции. Ще търсим такива, защото хората се завръщат в Ивайловград. За младите семейства има бъдеще. Няма да правя отчети, предните ти много подробно показахме как и по какъв начин с много усилия успяхме да доведем и да съберем приходи на общината в стотици пъти повече, за да можем да си позволим това, което сега се случва. Защото бюджета на общината от 2007 година до сега е почти един и същ всяка година. И тогава ви питам, как при един и същи бюджет ние успяхме да направим много, много, много повече? Вие намерете отговора. Ние го знаем. Кандидатите за кметове вече са ясни. 3 регистрации, за тези, които не знаят, казвам. Първата регистрация е нашата регистрация. И каква е алтернативата на ГЕРБ? Просто не виждам такава алтернатива. ГЕРБ и Реформаторския блок заедно. За европейско бъдеще на Ивайловград, за което мечтаем и ние, и европейско бъдеще и развитие за нашите деца, които се надяваме да успеят и да живеят тук достойно. Втората алтернатива на кмет. БСП. Искаме ли да се върне статуквото от 2011 година? Това е алтернатива. Вие решавате. И последната алтернатива. Една нова алтернатива. Независима уж. Аз ви казвам, не може да има такова нещо независима алтернатива.
Къде вървим? Не вървим ли към Европа? Че каква алтернатива търсим друга? Каква е тази независима алтернатива? Подкрепена от кого? От европейските партии? От някой, от когото нищо не зависи? Вие сте хората, които решавате. Аз съм тази, която слагам на масата фактите. Вие преценяте какъв Ивайловград искате. На неизвестното, на статуквото или на промяната, която тези 4 години доказахме, че можем да реализираме. Знаем кои са кукловодите, които стоят за това нещо. И аз не се страхувам да ги кажа. Защото те са едни и същи, и защото те са известни. И защото те отново ни поставят на същата ситуация. Да раздробяват политическите сили, да правят листи, за да могат да изиграят техните игри. Аз няма да го позволя. Вярвам, че вие, направили изводите от всичките години до тук, също няма да позволите това нещо да се случи. Уверявам ви, ще върнем Ивайловград отново назад. Друго беше, ако бяхме започнали преди години. Друго беше, ако надграждахме, а не ни се налагаше сега да правим покриви и козирки на срутващи се училища върху децата ни. Да изграждаме тоалетни в 21 век с грижа за децата. Толкова години грижа за децата. Или само празни думи и празни приказки. Чухме немалко коментари в тези дни и на немалко неща бяхме свидетели. Опитаха се по всякакъв начин да ни сломят. Като видяха, че с действия не могат, се опитаха с съдилища и прокуратури, опитаха се с сигнали. Сега пък тече някаква изключителна кампания на BTV. Такава активност от сутрин до вечер, просто трябва вече да им се сърдя, ако сутрин ме няма в новинарските емисии. Не вярвам. Не вярвам, че измежду присъстващите има и един човек, който повярва или ще повярва на това, че под масата в кметството се сменят и се раздават пари срещу концесии и наеми за смяна на земите. Това не го прави кмета на общината, уважаеми присъстващи. Прави го министър, прави го комисия от областна служба земеделие. Но да очерниш Ивайловград, да сложиш петно, нямаме грешка. Кой ще повярва, че улица Армира се прави с лейка? Няма такава улица на еднаква и предложих да го патентоваме, па може и да спечелим. Да, има лейка, но лейката е битум и е там, където е пропаднал участъка. Там се слага битум. Бива хората, които ги видяхме в репортажите, като претендират, че утре ще бъдат кандидати за кметове, най-малко да правят разлика между битум и между асфалт. Къде бяхме с екипа ми, когато 7-8 март бяха снеговете? Двуметровите преспи, на които на други общини правителството помагаше, успяхме да се справим с подкрепата на щаба сами. Лично разнасяхме хранителни продукти от дом на дом. Събирахме ги. Журналистката, която онзи ден беше на телевизора, беше същата, която ме снима, когато раздавах помощите в снега и бедствието. Жалка картина. Аз вярвам, че хората няма да се подадат. И ще спра до тук. Ще спра до тук, защото по-важното от всичко са хората, които седят тук за мен, зад мен и вие тук сте пред мен. Умори ги. Един кмет обаче е силен с кметовете, които са до него. Затова ще ми позволите да ги представя с по едно изречение. Славево! Емил Палазов. За 4 години той доказа, че и селата от общината могат да се развиват,
да се асфалтират улици, да се правят детски площадки и разбира се, няма равен даже и на сцената тогава, когато се правят кулинарни фестивали и събития. Виждам надежда за черни рид в нашия човек, точен човек там. Стела Йорданова, винаги с грижа за близките и за проблемите на хората. Не може да спи. Не оставяй мен да спа. В Долно Луково отново залагам заслужено и с безкрайно доверие на Христина Кюпекчиева. Какво е Пелевун без Таня? Таня Читилязова. Енергична, млада, амбициозна, пред нея просто няма спирка за нищо. Ето това е човекът Пелевун. И в последния момент излезе една изненада. Изненадата е с името на Бяла поляна. Ще кажа, доверието е много, много крепко нещо. Имаш ли го, не го предавай. Пожелавам на новия ни кандидат за кмет да покаже как може да се работи и как може да се преобрази Бяла поляна. Недялка Александрова, добре дошла в екипа на ГЕРБ. И разбира се, новите попълнения. Един измислен закон от една депутатка Майя, в това число и депутат, който е наш, ни приведоха в ситуация да създаваме кметства там, където даже нямаме сгради. Но ние сме се клели в законите и трябва да ги изпълняваме. Ето имената на новите попълнения. Ще ги прочета един след друг. Конници Мустафа Рамаданоглу. Кондово Красимир Асенов. Кубилено Пламен Терзиев. Железено Нифел Дъс. Планинец Нория Емин. Бялградец Али Али. Богутка Асен Каралиев. Розио Мимионисин. Пастрок Сергинарин. Не се страхуваме да работим с млади хора, ще помагаме. Вярвам, че тогава, когато има искрено желание и истинска вяра в тези хора, нещата ще се случат. С изключително удоволствие пред вас искам да представя една жена. Една жена, която познавам от дълги години и в лицето на която съм срещала сякаш себе си. Много хъс, много енергия, неотразимост. За нея няма невъзможни неща. Много исках тя да стане част от успешния екип на ГЕРБ. В нейното село през изминалите 7 месеци и години асфалтирахме повече от 15 улици. Променихме читалището, градим параклис, ремонтиране и саниране сградата на училището и читалището. Ето защо от мое име, в качеството си на успешен кмет, успешно предложих инициативен комитет, който да подкрепи Тянка Пехливанова за кмет на Свирачи. Казахте, докато изброявахте тези кандидати, се сетих за една българска притча, която всички ние знаем, но малко сме позабравили на времето. Заветът на хан Кубрат. На смъртния си одър стария хан събрал своите синове, накарал да донесат един сноп пръчки. Всеки един от тях пробвал да чупи снопа, пръчките се огъвали, пръщели.
но нито един от тях не успял да ги прекърши. Тогава стария хан развързал снопа и начупил всичките пръчки една по една. Така той им завещал поуката си. Докато са заедно, ще бъдат силни, единни, но ако са отделно, ще бъдат слаби и всеки би могъл да ги покори. Така и ние 4 години заедно показахме, че можем да бъдем силни, когато сме единни. Нека отново заедно продължим идеята и делото Ивайловград. И как няма? Още по-силни в вярата и още по-силни в делата си, сега ще ви представя общинските съветници. И ще започна с най-младият от общинските съветници, който е веднага след кандидата за кмет. След него е Красимир Димитров. Първо с неговото име. Доказан специалист. Момчето, което направи Ивайловград разпознаваем за България, за света. Неуморен, пълен с идеи, с иновации. Това е най-младият кандидат в листата ни. Залагаме на младостта, още повече, че точно с тази листа се опитваме да търсим и ония младежки рестарт, който ще даде много свежест и много идея и много добри резултати за Ивайловград. Повярвайте, че е много трудно да подредиш всичките тези хора, които са тук. Снежана Дили-Иванова, веднага след Красимир Димитров. Ако само с една дума трябва да обрисувам човека, то бих могла да кажа, тя е всеобхватна. Учител, родител, читалищен дец, неуморим в поемането на задачите и в изпълнението им до край и преди всичко човек. Веднага след нея изключително ми е приятно да представя следващия в листата, именно Дарина Дмисиова-Зафирова, човекът председател на Общински съвет Ивайловград. И ще добавя, пред когото общинските съветници изпитват респект. Аз мога да кажа още от сега, че тя ще бъде моето предложение в бъдещия общински съвет за следващия председател. Защото картите трябва да се поставят предварително и защото трябва да са ясни. И защото още от сега трябва да бъдем почтени, компетентни, до степен на перфекционизъм, който смятам, че тя ще го прави. С такъв човек в екипа си можеш да си спокоен. Той никога няма да те предаде, а има и нещо, ако нещо го тормози, той ще е човека, който ще дойде и ще ти го каже право в очите. Ценя такива хора. Светлана Панайотова, не я виждате тази вечер тук сред нас. Тя е следващото младо попълнение. Тя прие предложението без нито за минута да се поколебае. За нашия край съм готова на всичко, това каза Светлана. Днес тя има прекрасен повод. Сина й полага клетва в военното училище във Велико Търново и не може да бъде сред нас. Поздравява всички. Ръководител и организатор е тя. Ще премина към името на Златил Хаджиев. През 2011 година само 3 човека дръзнахме да се обявим срещу статукството. Защото искахме друго бъдеще за Ивайловград, защото виждахме, че нещата не вървят и защото виждахме, че потъваме. Защото не бяхме доволни от случващото се. И много ясно осъзнавахме тогава, в 2011 година, какво ни очакваше, ако не бяхме успели.
Рискувахме и тръгнахме. А аз благодаря на Ивайловград за това, че през 2011 ни повярва и сега резултатите вече са видими за Ивайловград. И следващото име. Николина Димитрова Райкова-Николова. Трудно ми е да намеря думи. По-скоро бих казала човекът душа, който колкото и да е уморен, колкото и да е натоварен в ежедневието си, ще намери думи, с които да те стопли и да те укрили. Нужно ли е да казвам, че се радвам и че безрезервно и вярвам? Тя е човекът, който работи за Вила Армира. Отворих предните дни страничките и това, което прочетах там, бяха само хубави думи за нея. Вярвам в нея и в нейната младост. Димитрина Кастрева. Инженер, моделиер, конструктор, човек ръководител с опит, майка и съпруга. И кажете, има ли други листи с толкова хубави хора? Иван Желязков. Човекът с отрудените ръце и честно сърце. Почтен, отговорен. Не случайно в ръцете му е поверена и цялата кукерска група. И какво ми пречи и аз да нарека? Кяри Берекет на добър късмет за ГЕРБ! Като ви казвам, че сме прекрасна листа, сама се радвам, защото сега ще представя Златка. Златка, Коледа Кръстева. Много се гордея, че тя прие да бъде в нашата листа и то безрезервно, просто на секундата, още в мига, в който попитах съгласна ли си. Каза да. И какво бих искала да добавя тук? Вярвам, че когато виждам нея, винаги в мен идва една мисъл, че все още в този живот има смисъл. Че не всичко това, което се говори, че политиката е мръсна дума, е така. С такива хора политиката има друго измерение. Благодаря, Злате. Силвия Араджиева, майка на 3 деца. Изключително христолюбив и вярващ човек с чисто сърце, до каквото се докоснат ръцете му се превръща в творение на изкуството, а до когото се докосне душата му сякаш става прекрасна и по-чиста. Тази вечер, за съжаление, има свой ангажимент и не може да бъде сред нас. И разбира се, Венцислав Токов. В чисто човешки план отзивчик, прекрасен човек и много трудолюбив. Почтен в отношенията си с хората и към труда си. Нали, най-ценното това е човешкото. Защото в последно време политиката загуби своя облик. Аз вярвам, че с този състав и с тези хора ние ще върнем вярата в доброто. Това е моята листа и аз безкрайно вярвам на нея. И знаете ли, тук ще направя следното обяснение. Когато на 25-ти се наложи да отидете пред урните и да гласувате, моля ви, не гласувайте само за кмет на общината. Нямате си на идея колко е трудно да работиш в един общински съвет, разделен на парченца, това, което иска да направят другите. Моля ви, когато слагате своята отметка за кмет на община Ивайловград от ГЕРБ, гласувайте за листа ГЕРБ,
Защото само така можем да направим и променим Ивайловград. Другото е невероятна мъка. Не позволявайте да се разпръскват гласовете. Не го правете, това е играта на другите. Не влизайте в тази игра. Тази вечер с нас, за да не се причупим, за да бъдем силни, са и още няколко човека. Димо Кичуков, Ирина Андонова, Русица Карачомакова. Някои от тях тази вечер имат служебни ангажименти. Но това са хората щаба, това са хората, които с опита и с всичко ще помагат, за да можем да се справим в тази нелека битка, която ни предстои. Те са щаба и силата ни. А аз съм особено щастлива, че в тази битка до мен е отскоро и Ваня. Ваня Ванкова, която внесе много сили в щаба ми. Давам думата на Ваня Ванкова да прочете поздравителен адрес от Дилян Добрев, който днес не е сред нас, защото детенцето има рожден ден и той е обещал на семейството си да бъдат заедно. Заповядай, Ваня. Уважаеми ивайловградчани, уважаема госпожо Овчарова, позволете ми да изкажа моята увереност, че отбора на ГЕРБ в Ивайловград е победителят от изборите на 25 октомври. Това ще е така, защото в първия си мандат като кмет на Ивайловград Диана Овчарова показа как трябва и може да се работи. Всички виждат промяната в Ивайловград. Това е пътят, по който съм убеден, че тя и нейният екип ще продължат, защото са видими резултатите за Ивайловград. Желая успехи на кандидатите на общински съветници и кметове на населени места в общината. Делян Добрев, народен представител на политическа партия ГЕРБ, от 43-то Народно събрание и областен координатор на политическа партия ГЕРБ. И така е, когато предаването е на живо, стават грешки. Ами Николай Николов? Къде е Николай Николов? Част от листата ни. Николай Николов е прегърнал синята идея в далечните години на промяната и е устоял на превратностите на времето. Днес той е с нас, в нашия екип и е отворен и отговорен за работата с младото поколение. Благодаря, Николай. И разбира се, накрая дойде време да представя моя екип. Защото повярвайте, че човек е човек само до определен момент. Зад себе си той трябва да има хората, на които да стъпи, на които да се опре. Затова каня на сцената Виолета Недялкова, заместник кмет на община Ивайловград. И разбира се, секретаря на общината Николай Панайотов. И което той е дошъл. В това е сила, означава, че не вярвам по верния път. Да бъдем заедно. Аз искам да кажа, че успехите на нашата община са успехи благодарение на последователната политика, целенасочена, която в продължение на цели 4 години заедно водим. Тя е резултат на онази невероятна логистична подкрепа, която получаваме от правителството ни. Лично от премиера Бойко Борисов, който многократно е помагал във всеки един тежък момент тогава, когато сме имали. Благодаря за тази подкрепа, защото всички заедно сме ГЕРБ. Бих искала в тези дни да благодаря и на нашите партньори още веднъж от Реформаторския блок и Патриоти за Ивайловград, които са с нас. Ще завърша с последно изречение. Надявам се,
следващите дни да имат дебати за политики, а не жалки и жълти клюки. Надявам се. Но повече от всичко вярвам на хората на тази община, защото познавам тези хора. Повече от всичко вярвам на своя екип, защото с него постигнахме всичко това. И разбира се, много спокойна и много сигурна в резултата, който ще дойде на 25-ти. Благодаря ви! Днес отец Здравослав благослови инициативата ни и начинанието. И каза: бюлетина номер 6, защото това е нашия номер в интегралната бюлетина. Тази бюлетина е само за отличници. Затова Бог я праща. Живи и здрави всички! Диана Овчарова, кандидат за кмет на Ивайловград. Скъпи приятели, ето че дойде един много емоционален момент и той се случва благодарение на госпожа Овчарова и нейния екип. Да, аплодисментите са за нея. Тя ви обича. Тя обича всеки един човек от тази община и го показва всеки ден. И в нейните слова, които са толкова емоционални, винаги си проличава любовта и цялото й сърце, когато говори пред вас и за вас. И точно за това, за вас тя е решила да направи чудеса. Те няма да бъдат чудеса. Това ще са истински неща, които тя ще постигне. Едно от тях е, че една велика българска група ще свири на нашата сцена. Наша, защото казвам, защото обичам толкова много Ивайловград, сякаш е моя роден. И го казвам без никаква ирония. Обичам този град, обичам вас. Диана Овчарова също ви обича. Дами и господа, много бурни аплодисменти за най-големите Петър! Сега се завръща
разцепи. Пак да се намери, пак да се прегърне завинаги. Как е да без друг сме живяли и с по-мъдър свят, който всеки със свик се ражда и очаква да те с любовта си. Не ми стига, ти си тук, имаш още моето рано, стига ми, че без звук пак се прегръща. Блъскат се в нас думи погледи и никой нас не разбра как сега се завръщаме. Колко улици с теб извървяхме под небе и вие. Пак да се намерим, пак да се прегърнем завинаги. Как е без друг сме живяли и с по-мъдър свят, който всеки с вик се ражда и очаква да с любовта си. Не ми стига, ти си тук, имаш още моето рано, стига ми, че без звук пак се прегръщаме. Не ми стига,
се като пляскат и пеете заедно с нас. Айде, право. Ей, слушай ме, заедно. Заспини. Ей, слушай ме. Диге. Ево още. Ево още. Последно. Слушай ме. Живота си хоце, защото аз и ти ще решим самото си добре. Ей, слушай ме, пари живота си хоце, защото аз и ти ще решим самото си добре. Благодаря ви много и официално и от нас. Петър, добър вечер, Ивайловград. Безкрайно ни е драго да сме тук заедно тази вечер. Веднага ни силни аплодисменти за Диана Овчарова, която ни събра. На която и желаем успех и аз честно казвам, много не ви виждам. И честити ми наградата, защото можахме тогава да се видим. Честита награда. Желаем успех на целия екип, наистина. Чудесни млади хора. Тази вечер, както ви казах, ще трябва да участвате стабилно в концерта. По някое време сигурно ще се наложи да се изправите, за да може да танцувате. Съгласни ли сте да танцувате? Окей. Ще свирим и стари, и нови неща, така че сега ще продължим с едно от песните от новия ни албум, която се казва "Само с теб".
песен, която със сигурност ще ви помагате. Сякаш всичко е както преди. Може би не повярвам, но много далеч аз съм тук, само за теб. Казах отдавна, че не мога да спя, твърде силно ме привлече светът. И остана тогава безкрайно сама, като съм далеч изгледя. Аз чакам този знак и много след ще отиде. До прекрасен свят, дай ми ръка, подай ми ръка. Чувствата си, но виждам нежност в твоите очи. Аз виждам нежност в твоите очи. Аз чакам този знак и много след ще замине. Към до прекрасен свят.
Вашите силни аплодисменти на барабаните Илиан Диков.